Представете си да се събуждате всяка сутрин с тази невероятна гледка. А сега си представете тук да е вашия нов дом. Здравейте! Казвам се Николай Маринов и днес съм тук, за да ви представя една изключителна възможност. Бутикова сграда с ограничен брой апартаменти, намираща се в самото сърце на село Марково. Село Марково е известно с престижната си репутация, спокойна атмосфера и близостта до Пловдив. Тази локация предлага не просто дом, а бягство от шума на града, без да правите компромис с удобствата. Двустайни и тристайни апартаменти, проектирани с внимание към детайла, които осигуряват уединение, комфорт и, разбира се, тази спираща дъха гледка, която не може да бъде заменена. Това е рядък и изключителен шанс. Малка бутикова сграда като тази, само с няколко апартамента за продажба. Ние не продаваме просто жилища, ние продаваме стил на живота. Сега е моментът да се свържете с нас и да запазите място в този уникален проект.